Добре дошли в днешното видео. Ще ви покажем как можете лесно да превърнете услуга, която до момента сте предлагали като еднократно посещение, в месечен абонамент. Потребителите вече няма да е нужно всеки ден да сканират код за вход. Вместо това, те ще могат да използват своите кредити и да се абонират за вашия фитнес център, без пари или карта. Достатъчно е да дублирате съществуващата услуга и да изберете опция «Месечен абонамент». В дублираната услуга просто променяте името, например «Месечен абонамент Фитнес» и актуализирате броя кредити. Ако едно посещение е 5 кредита, месечният абонамент може да е 50. Ако даден потребител има 30 кредита от работодателя си, той може да ги използва и да доплати останалата сума директно във вашето студио. Всеки месец, на същата дата, приложението автоматично ще изтегля кредити от неговия профил. Препоръчваме ви да активирате имейл известие за всяка нова абонаментна регистрация. Така ще знаете кой се е абонирал и с колко кредита е платил. Ще знаете и колко да доплатят, ако е необходимо. Абонаментът се подновява автоматично всеки месец, докато потребителят сам не го прекрати или ако системата не успее да изтегли кредити. Благодарим ви, че гледахте.